продължавам. Стъпваме на политическия терен, който днес е доста динамичен. Визирам пленарната зала. От сутринта ви показахме какво се случва. В момента, вероятно, тече втория председателски съвет. 11 часа би следвало да е започнал той. Само припомням, БСП, Възраждане, Има такъв народ излязоха пред парламентарната трибуна. Председателя на парламента Росен Желязков, даже понеже той самия не разбра какво се случва, попита някаква песен ли ще пеят, но се оказа, че няма да пеят песни, а ще прекъснат заседанието, защото имат проблем с начина, по който мнозинството работело и взимало еднолични решения. За тоталитаризъм се говореше и как се погазва Конституцията, пък мнозинството е тръгнало да прави промени в тази Конституция. Спирам до тук, защото Светослав Малинов и Юлий Павлов са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Добър ден. Да направим един коментар, вие да го направите, разбира се, по отношение на случващото се в пленарната зала днес. И след това ще чуем и премиера Денков, който пък е на среща на върха на Европейския съюз, Западни Балкани в Брюксел, и съм убедена, че ще чуем любопитни неща. Надяваме се. Това, което чухме, е, че мнозинството еднолично взима решение, това е словоблудство и злоупотреба с българския език. Защото мнозинството навсякъде, където има законодателни органи, избрани по демократичен начин, е длъжно да взима решение, а изобщо решения не могат да се взимат по друг начин в едно общество. Общите разговори, че това мнозинство нямало право да взима решения. Нали за това мнозинство? Аз също е абсурден, и професор Чорбанов. А мнозинството в София категорично се произнесе относно съдбата на паметника на съветската армия, не на руската, на съветската, избирайки с огромно мнозинство представители на политически партии, които заявиха предварително, че демонтажа, цивилизования културен демонтаж на паметника, е нещо, което те ще направят за своите избиратели. Така че от тук нататък нещата си вървят, демонтажът ще продължи, дебата как точно да се съхранят останките от паметника... Те първо предстои, доколкото разбирам. Предстои, те ще бъдат съхранени, реставрирани, почистени, а разбира се, опозицията в българския парламент и всъщност най-вече Възраждане и БСП ще продължат да се съпротивляват по същия нелогичен начин. Без да имат каквото и да основание, те се съпротивляват и на промените в Конституцията. Така че тези две теми за мен са свързани и може би наистина, губейки битките, не само формално, но и морално, защото нови предложения за Конституцията аз не чух, но опозицията ни остава нещо друго, освен да прави тези разрешени в рамките на правилника изпълнения. Добре. Господин Павлов, накратко, за да затворим тази тема и да погледнем към Денков. От едната страна на конфликта днес в пленарната зала е демонтажът на паметника на съветската армия. От другата страна е бързината, по която искат мнозинството да приемат тези промени в Конституцията. Има ли резон в това поведение на опозицията? В поведението на опозицията, разбира се, че няма резон. Още повече, нали, като допълнение на това, да, което говорихме за мнозинствата, трябва да отбележим, че тук не става въпрос за относително мнозинство. Не става въпрос дори за абсолютно мнозинство, а става въпрос за конституционно мнозинство. Две трети от народните представители. Какво не им харесва на тия хора? Ми да са си убедили другите да гласуват за тях. Специално за паметника искам да дам само 2-3 числа от наши изследвания. Бързичко, от октомври. Да, моля ви. От октомври. 23% от столичани искат паметника изобщо да бъде премахнат, унищожен и никъде да не се съхранява. 31% горе-долу искат да бъде преместен в музей. Значи още 54% искат да се махне оттам. Какво точно да се прави с него, да, е друг въпрос. И само 30%, добре, ще кажете, 30% не са малко, да, ма са 54 на 30, които искат да си остане. И между леви, и между центристи, и между десни избиратели доминира искането той да бъде преместен в музей. Само левите, които са 20% в София, са и на тят така. Добре, ще продължим да анализираме това поведение на опозицията, съпоставено и с поведението на мнозинството, където също има така неразбори и сблъсъци. Обаче, преди това, премиера Денков говори от Брюксел, да чуем неговото изявление по актуални въпроси. Добро утро. Решаващи преговори за Шенген. Каква е стратегията ви? Стратегията е да преговаряме за сухопътните граници. Подготвили сме вече предложение. Тази сутрин го видях. Ще го изпратим на Австрия. Разбира се, ще използваме и Европейската комисия като медиатор в тези преговори. Така че продължаваме. Имате ли срещи в рамките на
Още вчера успях да говоря и с президента фон дер Лайен, и с президента на Румъния, и с Нехамер. Така че предварителните разговори вече се състояха. Всички има желание да се продължи този разговор, така че ще използваме днеска и утре да преговарям. Ще искаме конкретна дата ли за сухопътните граници и защо, за да избегнем ново гласуване ли? В този смисъл ви питам за стратегия. Това, което не искаме, е да оставаме заложници на решения, които нямат общо с обща логика на развитие на Европейския съюз. Така че това, което се опитваме, е да избегнем необходимост отново да влизаме в решение на Европейския съвет, което изисква единодушие. Като казахте заложници, Унгария ли поиска от нас да премахнем таксата за пренос на газ и това как беше поставено от Будапеща като въпрос? Мисля, че е добре да се знае това. Унгария изпрати официално, макар и на ниско ниво съобщение, че ако не бъде махната таксата, те ще наложат вето на Шенген. Така че решихме, че няма нужда да рискуваме в този момент с важни, но все пак не са решаващи стъпки по отношение на Шенген. Господин премьер, Унгария се участва в съставените състояния в и отделно какви са нашите евентуални стрия и въпроси на бюджета и по-обличение, което се казва всички. По отношение на бюджета ще започна с втория въпрос. Приоритетите са ясни. За нас миграцията е единия приоритет, не само заради Шенгена, защото ние сме гранична държава, така че колкото по-добре пазим границите, това е добре и за нас, и за Европейския съюз. Другия приоритет е Украина. Отново да кажа много ясно, ние разглеждаме помощта за Украина като помощ за Европа и в частност за България като страна в източната част на Европа. Много ясно бяха казани заплахи, че след Украина може да има следващи държави. Това трябва да го помним. Ако Украина падне, тези разходи, които обсъждаме в момента, ще бъдат в пъти по-малки от това, което ще е необходимо, за да се подготви Европа за евентуална агресия или по-скоро да предотврати евентуална агресия. Така че тези средства в момента са инвестиция в бъдещето от наша гледна точка и затова Украина за нас е толкова важна. Унгария блокира отново помощта за Украина? По отношение на подхода към Унгария, той трябва да бъде подход като към всяка друга държава членка. Те трябва да си спазват върховенството на закона, така както се изисква от България, така трябва да се изисква и от Унгария. Вече по въпроса за това доколко имат възможности да блокират, това са преговори на доста високо ниво, които със сигурност Европейската комисия води през последните седмици, дни, часове, така че сигурен съм, че ще има някакво развитие. Надявам се да е позитивно. Има ли някакъв начин България да убеди Унгария да не блокира Украина, така както Унгария принуди България да мени таксите? Нека да не смесваме двете неща. Таксата е нещо, което имаше значение за българския бюджет, има значение за балансиране на пазара на горива, но не е решаваща от гледна точка на общата политика на Европа. Помощта за Украина е решаваща за общата политика на Европа. Така че тук разговор е на много по-високо ниво. България може да помогне с ясни аргументи. Тези аргументи, които обсъждаме тук, аз съм сигурен, че когато бъдат казани, от другата страна също се чуват, дали ще бъдат приети, вече въпрос на желание от другата страна. На вечерята на среща Балканската, европейско издание публикува статия, която става ясно, че България продавала руски петрол над таван, което не че не е нелегално. Аз прочетох внимателно статията и препоръчвам на всеки, който иска да я коментира, да я прочете от край до край, за да види, че България изобщо не е някакво изключение. Всъщност смисъла на тази статия е, че
Русия намира начини да избегне различните елементи на санкции, които се налагат върху нея, и в случая говорим за санкциите върху петрола. Така че, ако прочетете статията, фигурите, които са вътре, ще видите, че България е една от страните, която попада в този набор от нарушения. Но те не са нарушения на българските власти, не са нарушения и на Нефтохим като рафинерия. Това са нарушения, които използват различни танкерни компании, различни търговци, за да успеят да избегнат тези санкции. Това, което знаем, ясно искам да го подчертая, че България има разрешение от Европейската комисия да действа по този начин. И една от причините е, че няма лесен начин да бъдат наложени санкции. Например, един от коментарите, които се чува, ама защо минават танкери през европейски води, ако нефта в тези танкери е над $60 за барел? Как да ги спираме тези танкери? С военни кораби? Нали разбирате, че едно е да кажете има такова ограничение, друго е да успеете да го наложите. Така че смисъла на тази статия е да покаже, че има начини да се заобикалят санкциите и оттам да се търсят пък начини да бъдат спрени тези начини. И така, премиера Денков от Брюксел, срещата на върха Европейски съюз, Западни Балкани, Шенген. А втората тема, която сега на финала коментира Денков, беше в коментар на втората част на анализа на Центъра за изследване на демокрацията за избягването на петролните санкции от България. Като тук се визира Лукойл Нефтохим, казват от ЦИТ, съзнанието на агенция Митници, която е попитала за разрешение Европейската комисия на 4 август, се е възползвала от дерогацията през последните 4 месеца да внася петрол значително над тавана от $60 за барел. Така компанията на практика увеличила внесените количества средно с 1,25 милиона барела месечно, с което е генерирала близо $640 милиона приходи за Русия. Това обаче, казват и Денков го каза, в крайна сметка са някакъв елемент от санкциите, очевидно, които могат да се заобикалят по така разписани като санкции. Не само, той отговор, който получава агенция Митници от Брюксел, е, че да, имат право. Нали, очевидно няма нарушение на санкции. Санкциите са безпрецедентни и те бяха наложени в безпрецедентна ситуация. И наистина тяхното прилагане е трудно, защото десетилетия наред, всъщност първите 15 години от управлението на Путин и 14, нещата вървяха както обикновено. И Европа не смяташе, че зависимостта от Русия ще бъде проблем. Напротив, смяташе го като някакво стратегическо предимство, имайки благонадежден партньор и сравнително прилично държащ се държавен глава в лицето на Путин. В този смисъл, разкачането на европейската енергийна система, търсенето на алтернативи започна много късно. А когато пък се случи войната в Украина, се оказа, че Европейския съюз, въпреки наличието на политическа воля, технически не е подготвен да въведе тези санкции в пълен обем, поради причини, част от които току-що чухме. Важно обаче движението, че е в правилна посока, че има дълбоко разбиране, че тази енергийна независимост вече е приоритет и тя е осигурена по много направления, най-вече за доставките на газ. Но видяхме от тези факти и в други държави има подобни проблеми. Но те се наблюдават, има прозрачност, идентифицирани са слабите места и с политическа воля ще се поправят. Включително и нашия проблем с нашата дерогация. Нали сме наясно вече, че е въпрос на 2 или 3 месеца и ще се приключи и с този проблем. След това ще възникнат нови, но санкциите в крайна сметка са дългосрочно решение. Това трябва да се разбере. Това не са санкции, които утре ще се договори някой с някого и ще отпаднат. Аз мисля, че те ще продължат години напред. Добре. Господин Павлов, връщам ви към темата за Шенген обаче. Да. И след това вече ще влезем отново в българския парламент, в нашата си действителност на национално ниво, как изглежда политиката. Шенген. Тук има единомислие. Проблема не идва отвън, не е вътре в мнозинството или в опозицията. Каква е вашата равносметка с оглед действията на властта? Можеше ли да бъдем по-агресивни по начина, по който се държат сякаш румънците, които бяха готови да съдят Австрия в най-висшия съд на Европейския съюз? Сега да отправиш заплахи е едно, пък да ги изпълниш е друго. Значи има един принцип в шаха, който важи и в политиката. Заплахата е по-силна от нейното изпълнение. Така че в този смисъл България може би можеше да играе малко по-агресивно, но в никакъв случай тия заплахи не трябва да се
изпълняват. Както предупреди вчера и премиера Денков, че сега айде да не плашиме Австрия с вето, защото това вече е прекалена заплаха и тогава може наистина да си усложниме договарянето на влизане в Шенген. Сега, разбира се, имаме едно безпрецедентно нарушение на принципите на Европейския съюз и от Австрия, и от Нидерландия. Ние вече 12 години, мисля, има решение, нали, на Европейската комисия, че ние изпълняваме критериите за Шенген. И въпреки това, поради вътрешно-политически съображения в едно, друго, трето място, и сега вече мигрантската криза се насложи. И нека да бъдем честни сега, така или иначе. Географското положение на България и Румъния е една сериозна пречка за отварянето на сухопътните граници. Значи, какво ще се случи? Сега в момента, защото проблема не са толкова Турция или другите страни, гръцките острови, на които има много мигранти. Какво ще стане, ако паднат границите между България и Гърция? И съответно, минава се през Румъния и се отива до Унгария и Австрия. Един коридор шенгенски. Това австрийците не искат. Искат да има някакъв граничен междинен контрол. И сега пред цялата ситуация, която цари в момента, те ще бъдат притискани, разбира се, те са притискани. И вероятно, нали, за това ще отстъпят. Както виждаме за въздушния Шенген, нямаме проблеми. С холандците не знам каква ще бъде историята. Там зависи Герт Вилдерс как ще се позиционира. Да, там е политически сложна ситуация. Но с Австрия смятам, че и ние трябва да приемем това, което ни се дава сега. Добре. Професор Малинов, имаше ли как обаче да разчитаме, може би, в известна степен повече на европейското ни представителство? Визирам евродепутатите, не случайно отправям този въпрос към вас. Или те са, не е безгласна буква, но не могат да направят нещо повече от това, което имаме в момента? Не са безгласна буква, но не са решаващия фактор. За жалост... И говорим за Шенген, нали? Тук трябва да направим разликата Европейския съюз и Шенген. Често пъти, да, се изпада в общи недоразумения какво може да прави Европейския парламент и дори Европейската комисия. Дори когато аз бях евродепутат, вече преди 5 години, в рамките на 8 години съм участвал в поне 10 гласувания, които Европейския парламент демонстрираше наличие на огромно мнозинство за влизането на България и Румъния в Шенген, след което нещата се блокираха от този орган, съвета, където са лидерите на изпълнителната власт, премиери и на няколко места президенти, защото и Макрон е сега на този съвет. В този смисъл, това не е в компетенциите вече на европейските институции, или по-скоро те категорично от много време са заявили, че ни отговаряме на изискванията. Кой ни спира? Кой ни спираше? Въпрос на анализ, но ние знаем, че на ротационен принцип ни блокираха и Финландия известно време, и Германия, и Холандия, и Австрия. Това е истината. Спираха ни обаче, защото ние имахме огромни проблеми и до сега със съдебната власт, със всички онези неща, които не са технически, а са свързани с върховенство на правото. Не забравяйте, че бяхме под мониторинг. Обаче. Точно така е, но размразяването се вижда и в този смисъл е много важен напредъка на Румъния. Румъния има повече самочувствие и наистина са по-агресивни, но те през последните години се развиха по-добре. Не само икономически, а и във всяко отношение. В този смисъл, заедно с тях, ние действаме и печелим от това, че сме в тандем с тях. Това трябва да се казва. Тук това не е въпрос на патриотизъм, а на хладен анализ. И благодарение на тях, и благодарение, разбира се, на нашите усилия, но и на нашите останали съюзници, ще има пробив. И той ще бъде наистина така наречения въздушен Шенген. Става дума за летището, става дума. Да. Това не е малко, това не е всичко, но това не е малко. Трябва да настояваме обаче за конкретно разписана дата за сухопътната ни граница. Много е важно това да се постигне сега, дори да не е дата, да е със сигурност период и той да бъде в рамките на следващата година. Но заради това ние отново ще трябва да свършим някаква работа. Сега това за мен е много важно и трябва сега да се постави, макар и неофициално. Трябва да се поискат от Австрия не гаранции, а да се поискат ясни параметри. Какво имат предвид? Да се квантифицира, да се околичестви. Какво имате предвид? Колко мигранти искате да има на ваша територия, за да съгласите? Трябва да се фиксира нещо, защото общите политически аргументи, вие знаете, те никога не могат да бъдат удовлетворени. Някакво недоволство винаги ще има, някакви проблеми с върховенството на правото винаги ще има, но сега ние променяме конституцията си. Имаме огромно мнозинство, конституционно, за тези промени. Има политическа воля. Вие какво искате, но този път го кажете ясно, с
числа. В противен случай, да, след като направим всичко, което сме планирали и всички видим реформите, някой пак, може би не Австрия, друг вътрешен министър, друга държава може да каже. Това изглежда е сложността на цялата картина, защото сега от думите ви се сещам септември месец, когато беше последната годишна реч на Урсула фон дер Лайен. Тя в тази реч директно каза, България е Шенген. Нали, ако греша в точния цитат, да, поправете ме. Думите са думи, но България не е в Шенген. Че България вече е абсолютно постигнала всички изисквания, изпълнила всички критерии, за да бъде част от шенгенското пространство. Обаче не се случва. Ами аз по този въпрос точно няма в един детайл да се съглася с професор Малинов. Кой? Не бива да поставяме никакви питания за количествени условия. Значи това означава господин Павлов? Защото това означава да признаем... Колко години вече станаха в опита си да влезем? Това означава да признаем, че те имат право да ни поставят допълнителни условия. До този момент... Ама дали го признаваме или не? Те ни спират така или иначе. Хубаво, ама това ще бъде много сериозен пробив. Нито България, нито Румъния са признали, че те имат право да ни поставят допълнителни условия. Това е ключово. И тези условия те ги поставят... Ама те ни поставиха вече. Те са в нарушение на собствените си принципи. Когато ни приемаха, ни обясняваха пакта sunt servanta. Договорите са за да се изпълняват. Те не ги изпълняват. Тоест не Брюксел. Аз пак ви казвам обаче, не знам, в началото на тази или миналата седмица сливат ми седните, условия бяха очертани вече. Ама те са неофициални и ние трябва да се правим също неофициално. Приемаме ли официално, това е отстъпление. Дебата ни е тактически. Ако трябва да кажа искрено, принудата да конкретизирате и да околичествят е всъщност капан за тях, защото каквото и да кажат, вие ще видите как доста други държави в Шенген не са в състояние да осигуряват подобен тип неща. Това е смисъла. Стратегия. Така че, понеже те не желаят да говорят конкретно, а говорят общо, а при общо говорене как да се съгласиш и да не се съгласиш. Има ли проблеми? Има. Има ли проблеми с върховенството? Няма проблеми. Има ли доверие в съдебната система? Не, професор Маринов. Това не е критерий за Шенген. Те са аргументи, но това не е критерий за Шенген. Самите им, как да го кажа, анализи се базират на собственото ни недоверие към съдебната система. Ключов елемент в тези анализи, господин Павлов, е рекордно ниското доверие на българите в тяхната система. И аргумента на един популист в Австрия е много прост. Те не вярват на своите институции, ние ще им вярваме. Не. Ето за това трябва да бъдат притиснати, за да се види. Защото разговор е безкраен и той виждате как тече. Ако ние не удовлетворяваме тези критерии, ние не трябва да сме в Европейския съюз. Удовлетворяваме, щом сме в Европейския съюз, значи ги удовлетворяваме. Беше свален и мониторинга. България всичко удовлетворява и ние трябва да сме абсолютно формалисти в това отношение и да настояваме за това. Друг е въпросът, че неофициално тактически сме принудени да приемаме някои отстъпки. Така, за това говорим. За това говорим. Даже не спорим. Не трябва да ги поставяме официално. Ние трябва да. В този смисъл, като се върнем към първия ви въпрос, ние трябва като Румъния все пак да станем малко по-агресивни. Няма проблем с това. Въпросът е, че... Ефективността обаче каква ще бъде? Те очакват нашата агресия, за да я превърнат във вътрешно политически инструмент. Според мен трябва да сме изключително категорични, когато поставяме условия, малкото, които имаме към целия Европейски съюз, но не като Орбан, и най-вече да намерим твърда категорична подкрепа от нашите съюзници, които не се изявяват в момента, защото не е много популярно да подкрепяш България и Румъния за жалост, но те са вътре в Европейския съюз и оценят позициите на това правителство и особено позициите му за Украина и за всичко останало, което предстои. Това е нашия голям кост. Господа, с това съм съгласен да Отиваме към финала на нашия разговор и отивайки към този финал, се връщаме в нашето народно събрание, в пленарната зала. Каква ви е прогнозата? Това, което видяхме днес сутринта и което продължава и ще се развива до края на днешния ден като реакция от парламента с това прекъсване на заседанието, буря в чаша вода ли е, цяло чудо за три дни ли е, или ще породи наистина основни спънки, заради които парламентарната дейност да буксува периодично? Как да го съчетаем? Буря в чаша вода, но не за три дни. Според мен за много дълго време напред. Нека да бъдем конституционалисти. Това е задължението на опозицията. Сега формата, която са избрали, не е много възхитителна, но така трябва да се действа. Трябва да се атакува правителството, трябва да се атакуват решения, които са непопулярни пред избирателите на опозицията. Но най-голямата слабост на опозицията в момента, най-големия гаф, бих казал, е, че след като се изредиха да критикуват конституционните промени,
критики могат да се отправят и те ще продължат да се отправят, ние не видяхме алтернативния проект. Включително и на президента. Най-вече на президента. Всяко предложение може да се критикува, но когато не предложиш нищо, човек остава с впечатление, че критикуваш, просто е така, от спортна злоба или от някаква политическа целесъобразност. Ето защо в момента опозицията губи точки. А в момента, разбира се, този спор, този дебат за паметника на Съветската армия също е изчистен. Ако наистина има законови нарушения, ще си носят последствията и областни управители и всичко останало. Добре. Но политическата воля на софиянци беше категорична за демонтаж. Господин Павлов, даже и числа ни и даде числа, в този разговор. Да. Финални думи. Ами сега, ако трябва да бъдем честни, ние не видяхме нито проект на опозицията, нито проект на президента, ама не видяхме и основния проект. Проект за какво говори? За проект на Конституцията. Радев каза, аз при този нелегитимен парламент с такова ниско доверие няма да дам проблема е, ние не видяхме и основния проект. Тези промени ги слушаме от президента вече колко години? От доста време знаем да, за това. Това са много слаба позиция. Да. Много това са лакърди. Но проблема е, че ние не видяхме и основния проект на управляващите. Ние не знаем какво ще се гласува. И те не знаят. Всичко се прави... Знаем основните параметри. Моля? Основните параметри, направления за промени ги знаем. В конституционните промени детайлите са особено важни. Дяволът е в детайлите. Да, и те не ги знаят и ще ги решават сега за спешен порядък. Нямаше нужда да се бърза чак толкова. А иначе за тези простотии, които гледаме в Народното събрание, ще ги гледаме още. Докато не минат поне европейските... Боя в чаша вода, ама не за три дни. Докато не минат европейските избори, да. Значи тези партии от това се хранят. Техните избиратели така се възбуждат и... Това се е част от политиката, най-вероятно. Не е някакъв феномен, който за първи път. Въпросът е доколко... Не правят такива сцени, поне много по-рядко продължаваме промяната, ГЕРБ, ДПС. Не ги правят. Правят ги... Има си в България неокомунисти. Вярват, че времето в Съветския съюз е било по-добро. Живи са, гласуват, техните представители са в парламента. Както казва... Български граждани са, някакъв смисъл, както те са част от българската демокрация. Както казва Сашо Йорданов, на някои хора още им звуча залпа на Аврора в ушите. Благодаря ви, господа, за този анализ. Благодаря ви и до нови срещи. Уважаеми зрители, реклама и се връщаме обратно тук с останалите теми до финала на твоя ден.